След повече от 5 минути сигурно забавяне на оценката на Бесонова, тя най-накрая е факт, 27 625, сега Силвия Митева. Много лошо се отрази това забавяне и на Силвито, тя трябваше много дълго да чака, докато съдиите се съберат, гледат видеозапис на повторение на спорни моменти. Очевидно, дано психиката на Силвито да проработи, тя да докаже, че е подготвена и за такива моменти. Браво! Прекрасно изигра своето въже. Отново доволна. Да. Няма как, наистина това си е много сериозно напрежение.